Online, online, GTA online. Здравейте, пичове. Днес си правим втория стрим на GTA. Чакам един приятел да джойне. Той тя да си вземе нещо да яде или какво прави, да я го знам. Тройни пари и RP на дедлайн евентът. Не знам. Може да игра. Аз не съм голям фен на дедлайна. А може да си подсакам. Ах, шалките ми правят някакви глупости. Я видим какво е стало в онлайна, не съм влизал от 3 дни. Имам идея какво ще правя сега. Обаче трябва да вляза в играта. Аре бе, GTA. Оставя маняк. В тъпите лоудинг скрина на GTI. Това е бати досадното, не знам как ще го търпа. Какво ми пишат по Viber, бе? Окей, чайте да инвайтна един приятел. Broadcast settings. Invite players to broadcast. Не тука, бе. Не тука, бе. Friends Shadow FTN. Аре бе, Shadow, че къде си бе? Чайте да му пиша. Писах му, аре сега го чакаме. Пак ще го инвайтна, че като гледаме малко бавен. Инвайт плеерс ту бродкаст. Тос яре. Ариле. Къде си бе? Комшо?
Gifle si wa. Ne moje jam. Окей, писахмо. Сега имам идея какво ще правам. Както казах, не ми би битка и бе, да не ти би битна аз бе. Така. Не. Понеже нямам много коли за рейсове, имам пари в момента. Ще отида тук и 240 хиляди динка джестър. Има добри статъ, ще поръчам в бяло тук. Да, мога. Окей, имам пари да я кастомизирам. Или там как се казва, че аз съм малко тъпичък. После ще си пусна всичките пари в банката. Че да не ги загуба като умра. И ще отидем до апартамента ми. Тук камион бе, батка. Тази кола е много бърза, бе. Аре да не се опитваш да ме блъснеш, какво ще кажеш? Окей, колата ми е доставена. Сега само взема този завой на твоята кожа. Аре да не ме блъскаш, че колата ми стра повече от живота ти. О, кой от приятелите ми е онлайн, бе? Кой е това? Оф, то с мангал ли бе? То с мангал ли бе? Ще му разкатая живота са. Да си гледа работата. Not from here, my bad.
Окей, тук трябва да продам нещо, ма не знам какво. Теб няма да те продам, понеже няма да взема никакви пари, понеже ще спечелих. От тук. Аз кога не съм кастомизирал нищо, т.е. няма да взема пари. От теб може да взема малко и от теб мога да взема малко. Не, няма как да работя с нещо. Окей, exit to ground. Сериозно ли? Ти ми трябваш, ти си ми колата за забава. Те няма да взема пари, понеже те спечелих. От теб едва ме дам, ще взема пари, от теб не. От теб мъничко, т.е. не няма да те продам, от теб няма да взема нищо, от теб ще взема обаче си ми важна. От теб ще взема малко пари, ма си ми важна, ти че няма да мога да те продам и от теб ще взема доста пари, ма си ми доста важно, трябва да ми замислите, че... ще трябва да се... да... работя с нещо друго, ще трябва да... ползвам каквото имам. Как се щупи задния прозорец, не знам аз тук що седнах. Сега тук на... така... Сериозно съм толкова тъп, явно да. Това беше на някакъв човек мисията, макар и не ми пука. Да, бе, да ще влязам в крилото. Ще ти влязва, когато колковиците почнат да говорят. Чая, че аз дори не знам на къде хода. Че малко съм забрал пътя. Ето тука. Да, не съм забравил, не съм толкова тъп. Минал съм мисии по този път 500 000 пъти. Сега напред. Тук още напред, после по магистралата. Взимаме ето този завой тук и продължавам напред. Джестора ми, ето го тук.
Здравей, вече. Тука ли си? Гарин, инвайтвам те към бродкаста ми. Инвайтнат си. Влизаш ли? Гледаш ли? Странно, не пише, че някой ме гледа. А, ето, изписа. Виж какво си взех. Имах пари и ми трябваше кола за състезания, затова си взех това. Сега имам пари да я кастомизирам. Или да я апгрейдна, как някои хора казват. Но окей, първо да го поправим. Броня няма да слагам. Спирачките не помагат чак толкова, но те ще видим накрая. Е, това е много добро. Задницата така ще сложа. Ще сложа това. Добре, нормалните са такива. Така, така. Нормалните са най-готини. Експлозиви дали не ми трябват. Това не ми трябва. Може. Няма да си помня сега нионове. Да, съгласен, не и сега само респрейове. Какъв цвят да ползвам? Матово или метален? Чай да видя матовите, какви са цветове. Уу, матовите са много яки. Окей, намерих какво ще ползвам като матов цвят. Изглежда много чудовищно. Това черно мисля да го направя, понеже имам така кола, ще го направя е така. О, това е много яко. Добре. Roll cage. О, да, това го слагам много яко. Я ми кажи мнението си на тавана. Какво ще кажеш? Ето това ще сложа. Много са яки, ще сложа това. Спойлера. Не, сериозно ли нямам пари, бе? Ми ще апгрейдна колкото мога и ще продам нещо, ще, за да... Смисъл? Чай малко, че апгрейдвам колата. Окей, готово е. Само искам да видиш отвън как изглежда. Не успях да апгрейдна цялата, макарай. Защото нямах достатъчно пари. Ела да видиш.
Маля, това е чудовищно. Трябваше да гледаш това, мале, какво направих, не знам, аз съм господ Бог. Даде ми 3500, е така безплатно. Найс. Я виж колата как изглежда. Ела на стрима да я видиш. Двете... двете ми най-нови колебата изглеждат толкова чудовищно. Това си заслужа един скриншот. А, така. Двете бебчета. Окей, аз стоям в Fortnite-а.